Legal. Gel şu abdal. Evo da me ne. Što da mu kažem? Kaj je šofinjar? Šofijer. Makedonski telekomunikacije. Makedonski telekomunikacije. Što drugo da kažeš? Akumulator. Akumulator. Akumulator, be. Akumulator. Какво се викаш? A Zoom. Što je kažeš za naša televizija? Evo govori da puši malce. Знаеш това? Да ти кажам. Не знае да играеш. Билярдо, глед. Кажа, що там мало? Глед. Гледаш това, дал е. Я какво се викам? Жалка. Какво? Жалка. Името какво ми е? Жалка. Желка, а? Лазо. Лаза, си го турно казал, има ли? Било бе. А? Играй малко, играй. Фока, айде му фока. Айде, речи Съединените американски държави. Съединените ти всичко да скарай. Македонски телекомуникации. Македонски телекомуникации. Жан-Клод Ван Дам. Докторица. Браво. Друго ще кажеш? Не, за туалета мало море. Що да кажем, слабо за билярдо. Allah korusun пари, maşallah. Гледай. Пари ли има много дай? Има. Господа му дай повише. Това гледай, на кой сама? Що да му дай? Пуцки да е, бе, а? Ама от Германия, брат. От Германия, а? Да. Тези рака. Айде, ще гледаме чао. Хайде, хвало шъншка. Айде, чао.